Здравейте, уважаеми зрители! Поредно издание на предаването Кота Спор. След, както и традиционно го правим, след шампионатни мачове на Левски и на ЦСКА София. Този кръг беше отложен мача на Левски. Един път да кажеш правилно името. Един път да кажа правилно име. Случва се. Случва се. Какво да правим сега? Много те дразни, когато кажа ЦСКА, така ли? Не ме дразни, давай си по същество сега. Защото в крайна сметка ЦСКА дори... Казвате, бийте. Дори отявлени левскари казват ЦСКА, само ти да реш да бъде ЦСКА тире София. Казвате, е, това тире, бийте, голяма да. Болка това тире. Добре бе, ако толкова въдразни тирето, ще измислям точка за петайка, някакъв друг препинателен знак. Сега... Няма нужда от толкова мислене, има нужда от действие. Викаш, ти са го измислили, сложиха си тирето. Кой както намери така. Давай, давай. Днеска тире, утре без тире. Давай, да. Това не е най-важно. Това утре го слушаме от 5 години. Давай сега по същество. Утре, други ден, ще стане рано и късно. От 5 години го слушаме. По същество, победа на септември София, очаквана, бих казал, неочаквано минимална победа, но в крайна сметка Саша Илич ротира състава, познати слабости, по-неубедително първо по време, второто се пораздвижиха нещата, така един доста хубав, бърз гол с по едно докосване, с така главно действащо лице, едно от попълнение Линцет, който се понравя доста с играта си, видимо така се адаптира към отбора и показва на Ченки, всъщност показва, че е доста изграден футболист, и зачатъци на европейска класа, да видим дали ще развие пълния си потенциал. Поне за сега обаче включването му е повече от добро и може би така едно от приятните изненади в отбора, къде е изненада, къде е не. Всъщност самото му привличане се очакваше така с надежди, поне на този етап надеждите са оправдани. Иначе за самия мач, какво да кажем, пак да повторя, познати слабости, завършващия удар не е достатъчно ефективен, колебливо на приливи и отливи на моменти, но по-важното случай е особено след тежкия матч в Ирландия и предстоящия матч още по-тежък, както се очаква също Базел в София. Нови 3 точки, отбора върви горе-долу по график с едно равенство, загубени 2 точки, 13 точки актив, 4 победи до този момент и в общи линии няма кой знае какви така причини за недоволство, макар че червената общност винаги са максималисти. Аз още веднъж искам да призова на база на това, което се случва в клуба, на база на усилията на всички, да се тръгне към една консолидация, към едно обединение и да се сложи край на съвсем така напълно излишните дрязги и вражди в целия клуб, говоря, в цялата общност. Искам да се надявам това да се случи. Иначе за самия матч наистина няма какво да кажем повече. И то вчера не се ли случи, Биан, имаше много сериозна посещаемост. Ами колкото толкова. Колкото толкова. На фона на всички приказки, които се изприказваха след отпадането на Левски. Не знам какви приказки се изприказваха след отпадането на Левски и от кого са се изприказвали. Аз не знам някой от клуба... 500 души на стадиона. Не знам някой от клуба да е коментирал отпадането на Левски, говоря, официално лице. Така че, какво е излизало във Фейсбук и кой какво се е пускал? Ние така говорихме за феновете, не за... Феновете, аз не случайно призовам за консолидация. Аз за това се питам, няма ли консолидация? Консолидацията, да повторям още веднъж. Пълен стадион. Пълен стадион на този етап. Виждам, че злорастваш, но... Не злорастваш, аз не задавам въпрос. Ми казах ти, значи този въпрос, който ми задаваш, може би дори малко е закъснял в момента, защото аз точно това ти казвам. Няма колко е закъснял, мам? Няма консолидация. Говорим по актуалния матч. Добре, казвам ти, значи видимо няма консолидация. Видимо има напрежение. Няма посещаемост, това, което се желая и което трябва да бъде. То е видимо. И аз не случайно го казвам, не само аз. Бих казал, че всеки разумен човек, който подкрепя червения отбор, е на такава позиция. В крайна сметка се вижда, че с крайности. Няма кой знае какви успехи, още повече, че не се посочат и алтернативи. Така че обединението и консолидацията са важни. Що се отнася пак да се върна в игрови план, има много какво да се работи, много какво да се желае. Аз лично адмирирам това, че Илич използва така доста сериозен брой футболисти, ротира състава, експериментира, рискува, което разбира се си има и плюсове и минуси. Вече вниманието е насочено основно към мачовете с Базел, които ще бъдат изключително важни. Плей-оф, ако се прескочи плей-офа с този отбор, ще се влезе в групите, още по-солиден приход. Но на този етап аз не бих могъл да прогнозирам как ще завършат тези срещи, защото Базел, макар и в така
процес на преструктуриране, си остава един класен отбор с несравнимо по-голям бюджет и дори от родния хегемон Лудогорец. Това е което мога да кажа. Ти ако искаш да кажеш още нещо, запишеш темостта, кажи. Не, аз казах каквото направих. Или за тирето, за запетайката, може би за числото. Каквото ме направих, че не казах за... Направите впечатление на първите два, на първите две места в момента какви отбори са. Това на вас трябва да прави впечатление, бе, не на мен. Еми не, смятай. На вас трябва да прави впечатление. Прави ми впечатление. Имаме за два отбора имаме Мекдан да играем. Има, за то по едно време. За два отбора имаме. То по едно време бяха 10 ЦСКА-та. 10 има нужда. Имаше 10 регистрации, трябваше ви една за един отбор ЦСКА-та. Значи, ако искам, ще отива в момента в съда, ще регистрирам още ЦСКА 2008-2050. То само ти не си регистрирал ЦСКА още. Регистрацията е последния проблем. Ако искаш, ще ти регистрираме. Дай сега. Нека да говорим по-сериозно сега. Аз съм повече от сериозен. Трябваше ви една регистрация за един отбор. Виждаш, че имат повече регистрации. Дори в момента има два отбора с абревиатура ЦСКА в родната елитна група. Но българският футбол винаги е показвал, че е по-различен, да кажем, от другите първенства. По една или друга причина. Коментирали сме много и за БФС, за родната действителност. Но нека да се отплесваме. Мисля, че за днес стига.